Здравейте, хора! Аз съм Ник БГ. Днеска какво смятам да играем? Извинете. Днеска смятам да играем една игра на име Team Fortress 2. Съжалявам, че отдавна не снимах клипове и благодаря за тези 42 абоната. И за клипа на Боби Бум, като не ви харесва клипа, моля те не лайквайте. Днеска смятам да играем на Casual. Нека да започваме. И да, то не зарди. И аз ще се върна, когато зарди мапа и ще поговоря за моето интро. И започнахме. Смятам да сме Soldier. И вижте какво има. Каза се Морският вълк. На мен много ме кефе. Защото твърди, че това е единствения скин. И мога да го търгувам. Вие ако играете Team Fortress, може да се срещнем в някой сервер и да търгуваме заедно, ако искате. Тук сега ме уби един гаден скаут. Морският вълк може да бъде и с пура. Вижте как е с пура. Готино. И като играя на този мап, обикновено доста пъти ще играя с Soldier, защото според мен на този мап трябва да се играе с Soldier. Според мен. Сега да го убия тоя. Воу! Добре. What? Добре, помогнал съм за кила. Това сме издирба. Извинете, това не сме издирба. Сега ще ви кажа нещата, които мога да ги търгува. Са Морския вълк. Кои други ще бяха? Чакайте да го наверя. Те ще бъде по-лесно. Ето това е на снайпера от лагеруване. Тези три неща мога да ги търгувам. Преди можех много повече, но при една търговия, която закъсня с 15 дни. Как го достижих. Ще взема базуката. Това ти бъде връща. Превижда чувството, че тук има... как пак да... Че тук има спай. Не. Ето това е пиро, което е дълб. Но как може да разпознаете пирота, които са дълбове? Те само палят. Да, има една унихвъргашка, която тя е само за палене, но този беше с една, която не е за палене. Разбирате ли ме? Надявам се. Гледайте тази мишка. Как избяга. Тъпа мишка. Добре, ще го убия. Не, няма да го убия. Ще бъда пиро. Ето това е такъв Soldier.
Какво друг да кажа? Защо винаги така издъхвам? Ето това е супер гадото провере. Как ме уби, бе? Как ме уби? Аз имам 0 убиване, една асистенция, 3 асистенция, 1 унищожение и 5 умиране. Това е супер лош резултат. И също днеска не знам, надявам се да мога да снимам клип с ShitGamer 124. Стреляй бе. Искахте да стреля още една ракета върху мен, защото да боя вожда. И да, аз съм хребав. Ако по различен начин се чува гласа ми, аз съм хребав. Не, браво. Ще му помогна. Но много не помогна. Не изпай. Я помогнал съм за убиването. 2 асистенции може сега. Убих аз. Спай. Ла. Ох. Кога убивай? Топ снайпер. Сигурно след малко ще ме спре клипа. Ще направя втора част. Кой ме запали, бе? Кой ще ме пали, же? Аз съм пил с кръка, бе. Ще убия всичките, бе. Ей. Тук. Ето къде, бе. Аз съм го довършил, значи съм го бутнал, докато е бил не видел. Това е супер готино. Вече имам 2 кила. Добре. Така е по-добре. Добре, Тук ме справедя Sin Soldier. Сега. Трябва сме тихи. Аре, ще го да джампя. Добре, тук може сега да направим. Не! Ах ти! Мале! Видяхте ли какъв кил можех да направя? Таун кил. Не. Как ще ме уби този? Убивал го. Няма начин, да. Я ще убивам. Добре, ако не беше този гадния солджер, щях да убия пирота с таун кил. Това е супер гадно. И също това пиро, той изобщо не ме обърна внимание, не ме чул. Трябва преди. Не. Ох. Няма ли още да го убия с кликът? За малко. Как е да оцелим, бе? Довършил съм го. Това е добре. Сега се развихрих. Мале. Те са големи нобове. Yes. Добре. Тук чувам пиро. Тоест май разбрах какъв ми е плана. Ей, мишка. Добре. Дали ще го убием. Аз се взех демидж. Точно от това. Разбира, че ще го видят.